Какво правим, когато наближи зимата? Затваряме зимнина в буркани, купуваме подаръци и, разбира се, започваме да си говорим за мръсния въздух. Ставаш сутринта, поглеждаш през прозореца и навън нищо, ама нищо не се вижда. Чудиш се, това сега мъгла ли е, смок ли е, що ли е? Всъщност, каква е разликата между двете? Между мъглата и между смога? Съвсем накратко, мъглата представлява смес от микроскопични водни капчици и въздух, които стоят ниско до земята заради високото атмосферно налягане. Колкото до смога, най-просто казано, той се получава, когато финните частици, прах и токсичните вещества от изгарянето на течни горива и въглища или други видове гориво се смесят с влагата във въздуха. Смогът има сив или жълтеникав цвят, силна миризма на дим, задушлив е и е опасен за хората с дихателни проблеми. Всъщност, самата дума смог идва от английски и е комбинация от думите дим и мъгла. Смог и фок. И оттам смог. Именно англичаните много добре знаят опасностите на смога, особено след една конкретна случка. На 5 декември 1952 година в Лондон пада голям, ама голям студ. Заради това хората се отопляват с повече въглища, а в същото време в града се извършва преход от електрически транспорт към автобуси с дизелови двигатели. Тогава пада гъста мъгла, а в нея удобно се намества димът от комините и превозните средства. Образува се такъв смог, че Лондон потъва в тотален мрак за цели 4 дни. В Лондон са свикнали на мъгли и мръсен въздух, но такова чудо никой не бил виждал. И като казвам не бил виждал, разбирай, че никой наистина нищо не вижда. Смогът бил толкова гъст и непрогледен, че хората буквално не виждали краката си и ходили с протегнати ръце. Видимостта през деня била не повече от метър. Киносалоните, театрите и концертните зали се опразнили, защото смогът проникнал дори там и хората просто не можели да виждат какво се случва на сцената или на екрана. Гъстата, задушлива, жълтеникава, миришеща на сяра мъгла тотално объркала движението по улиците. Затова хората се принудили да изоставят колите си насред пътя, а родителите не пускали децата си да излизат навън. Това обаче не било най-лошото. За 4-те дни, в които смогът тормозил лондончани, той причинил смъртта на над 4000 души, а през следващите няколко месеца още 8000 умират от осложнения вследствие на вдишването на мръсния въздух. Събитието става печално известно като големия смог и води до промяна в отношението към замърсяването на въздуха не само в Англия, но и по целия свят. След случката се приемат нови екологични стандарти, въвеждат се закони, правят се опити за опазване на чистия въздух и ограничаване на вредните емисии в атмосферата. И тъй като и в наши дни проблемът с замърсяването на въздуха е актуален, ще ти дам няколко съвета как да се предпазиш от мръсния въздух. Като за начало, следи сайтовете, които показват качеството на въздуха в твоя град. Има и приложения за това, така че се екипирай поне с едно такова и го следи. Ако видиш, че въздухът е опасно мръсен, избягвай да излизаш и да проветряваш. Ако все пак ти се налага да си навън, пеша, стой възможно най-далеч от тежки автомобилен трафик, като вместо по тротуара на големия натоварен булевард, просто мини по малките преки, където има по-малко трафик и въздухът е доста по-чист. Като чакаш светофара, не стой най-отпред точно до пътното платно. Спокойно ще минеш, ще те хване този светофар. Дръпни 2-3 метра назад. Ако предпочиташ въобще да не дишаш мръсен въздух, се екипирай със специална маска. Така и така вече свикнахме да ги носим почти навсякъде. За целта обаче ще ти трябва маска, която да филтрира вредните частици, тъй като обикновената медицинска маска не може да се справи с мръсния въздух. Тя си има съвсем различно предназначение. Ако се чудиш какво още можеш да направиш, ами ползвай повече градски транспорт, колело или се придвижвай пеша вместо с личния си автомобил. Опитай се да ограничиш отоплението на твърдо гориво, като например дърва и въглища, и не на последно място. Участвай активно при вземането на решения за твоя град. Ако в твоето населено място има индустриално замърсяване на въздуха, не подминавай обществените обсъждания или организирай инициатива по въпроса. Защото от мен, теб, него, нея, от всички нас, зависи да живеем в по-чист град, нали? Но сега ти давам думата. Как се предпазваш от мръсния въздух? Кажи ми в коментарите.